Навън е минус 2-3 градуса Целзий, много е студено, но ние имаме едно топло място в вкусна градина и това е инкубатора, в който приготвяме разсадите. Сега ще ви го покажа. Намира се в контейнер, влизаме. Ето, тук имаме магданоз, имаме цвекло. Ето, така изглежда нашия инкубатор. Ето в тези тарелки сме заложили семена от розови домати, които трябва да станат след 45 дни. Средата на февруари месец ще ги насеем в отопляема оранжерия. Това са много ранни домати. Ето разсади от салати. В тези тарелки сме заложили семена от зеле, бяло и червено зеле. Ето спанак. Тук имаме кел, манголд, още спанак. Тук имаме адам. Температурата в момента е 21 градуса Целзий, а влажността е 48%. И най-важният разсад в инкубатора, това е адам. Адаме, пожелай нещо за новата година на хората. Кажи, айде. И честита нова година, бъдете здрави!